За голямо съжаление, цялото ни общество е хипнотизирано с факта, че никой не взима решение без да вземе решение този, който е на върха на държавата. Падишах. Класика, както ви наричате. Класика, да. Това обезличава институциите. Категорично. Когато не може да взимат решения на средно или на междинно равнище, на средно или на ниско равнище, това обезличава институциите и вие самия забелезвате, че много от институциите на практика не работят, защото чакат финалната дума. Каква е основата на това нещо, господин Диков? Никой не смее да каже, че в край на краищата ние имаме 27 години демокрация. 27 години ние имаме кавър версия на бюджета на Тодор Живков. Няма децентрализация на бюджета. При това положение ние никога няма да имаме финансова свобода на общините и на регионите. Когато вие нямате финансова свобода, няма демокрация. Може първо да има трудни години, но винаги сега, което е много важно, когато някоя партия спечели парламентарните избори, тя автоматически печели местните избори, защото парите се раздават отгоре. При тази централизирана система. И никой не иска да се каже от цялата тази опозиция, която имаме, псевдоопозиция, аз бих казал, в страната, никой не подема този въпрос. Защо? Защото така им е изгодно да има феодални владения по съответно по общините, по регионите, които да бъдат партийно ръководени. Питам се едно обяснение в тая връзка. Краха на инвестициите. Краха е по-голям, отколкото може би вие го идентифицирате, господин Диков. 32% процентни пункт е спаднал инвестиционната активност на нацията, на държавата. 32% процентни пункта е това. Една трета. Но ако влезете малко по-дълбоко, ще намерите, че тези числа са много по-тежки. Защото 32% е паднало при сериозен ръст на публичните инвестиции. Парите от Европейския съюз, парите от бюджета, които отиват в инвестиции. А намалението на частните инвестиции, както български, така и чуждестранни, са значително повече от 31-3, 32%. Защо? Защото публичните инвестиции, извинявайте, там няма никакъв риск. Никой не връща парите. Според бюджета ме сега в петък. Никой не връща там. Няма връщане. Няма анализ на риска. Няма нищо. Няма ефективност. Някой да следи за ефективност на инвестициите. Докато в частните инвестиции се следи за ефективност на инвестициите и се следи развитието на инвестиционната среда. Много е стари и постоянно говорят, че парите са страхливо нещо. Страхлив дивеч. Да не казвам други сравнения. Никой не иска да инвестира в страна, когато не знаеш как ще бъде променено законодателството, кой ще иска да ти вземе предприятието, как ще ти се усложни изобщо живота, за да решиш да инвестираш, да вземеш разрешение и да вземеш включване към енергийната ни система. Скоро, ако спомняте, излезе класацията на как се прави бизнес в света. Doing и България business. Се срина Doing Business. България срина с 11 позиции. Една от основните причини е, че много тежко се свързвате към комуналните услуги, комуналните системи. Да не влизаме в други хиляди, други детайли. Но това е ситуацията. Но да се върнем, може би, за това нещо, къде да бъдат инвестирани парите. Ами, държавата 27 години е на практика да изпълнява конституционни разпоредби. Тя е дезертирала от своето конституционно задължение всички деца до 16 години да бъдат образовани. 43% от нашите деца, които стъпват в училище, не знаят български. 200 хиляди не ходиха на училище. Тази година съсети, може би, Валери Симеонов и някой друг, и
Направих усилия 17 000 да влеза, да видим за колко време в училище. Но тук говорим за колосални си числа. Извинете, годишно завършват 60-70 000 младежи средно образование. А 200 000, които не учат? Къде е бъдещето на българската икономика? Къде са грамотните хора, които усвояват инвестиции и които ще могат да се занимават с high technology, с иновации, с смарт процеси, с реновиращи източници? Къде? А всичко в света отива. Света очаква след 12 до 20 години да смени 1 200 000 000 превозни средства. 1 200 000 000 превозни средства, без да отчита ръста на превозните средства, съществуващите към дали хибридна или електромобилна технология, това е факт. Утре вие виждате какво става. Вие виждате какво става. Да не влизам в това, че в Германия вече почти масово се отива към една децентрализация на производство на енергия от отделните къщи. Ами развитието на тъй наречените солидни solid batteries, което е новия вид акумулатори, ще създаде революционна промяна и в производство на енергия, и в съхранението на тази енергия. Вчера чух някъде, че американска компания измислила прозрачни слънчеви панели, свириш прозорците, стават слънчеви панели, насменят се прозорците, слънчеви панели стават прозорци. И почва да произвежда енергия. Да. И смарт мрежите почва да поема тази енергия. Но това са... Ма ние седиме на революционно изменение в технологичните области. Да не говорим в другите области. Навсякъде има и революционни изменения. Но основата не говори за това нещо. Ние говорим как... Ето за това говоря, господин Диков, че нашия бюджет няма визия. Той е провинциален бюджет. Провинциален бюджет в пълния смисъл на думата, как да изедеме и да разпределим ини пари. Това е. Добре, какво да правим? Добре, какво да... Ето, защото докато са в опозиция, говорят сумати нормални неща, социалисти, десни, леви, герберисти, всякакви идват на власт, обезумяват и нищо от това, което колкото са нормални като опозиция, властта им изпива къли. Политическата схватка, с която е обхваната България, и политическата, бих казал, панжина, която обхвана, е железна. Тя е продукт на, може би, на три фактора основното нещо. Липса на достоверна информация до хората, което е много съществено. Второто е липса на култура да разберат тази информация преди тази неграмотност, за която вие говорите. И третия фактор, че няма личности, лидери, които да могат тази информация и тази култура да капитализират в средства за управление. От вас знам, че има един четвърти фактор – страх от електората. А това е другото. Това е другия факт. Фактически, ако гледате фактически в момента, ние имаме едно страхливо правителство, което е страх го от протестите. И често този страх е по-голям от разума. Защото не може да кажем, че всички хора там са неразумни. Много от хора тези там, които ни управляват, са разумни, но страхът е надделява над разума. И добре, няма се страх, не може да се управлява. На времето си спомням, един от Балтийски републики, един премиер направи страхотни промени и очаква да се срути на следващите избори с съкращение, с преобръщане, с всички тия неща. Той спечели с 40%. Култура на нацията. Култура на нацията, което е много съществено. Аз по-миналата седмица бях в Талин. Преди това съм бил 9 години в Естония. Там, където е бил и нашия министър-председател. Аз съм потресен от напредъка им. Смразяваш напредък. За 9 години. Що не взимахме естонците, да ни е за 9 години. Ако смят... Излиза, така имах възможността участвах в едни срещи с президента, с министър-председателя. Изключително културни хора. Те излъчват култура.
Аз не се шегувам. Хора, които говорят с друг език, които нямат по 15 души около тях да ги пазват. Ние сме създали сега, когато говорим за пазене, някаква преторианска гвардия тук. За да правим политиците недостъпни за разговори. И страхът, който вие казвате, надделява над разума. Той има други измерения също този страх. Случайният човек попаднал, случайно попаднал в политиката, още по-случайно стана председател на парламента, ходи с и в коридорите на парламента главче с трима бодигардове, което е тоторинен и комично. Само дам го като контрапункт. И тогава каква е ефективността на охраната на парламента? За да има той отделна охрана. Каква е ефективността на разходите за охрана на парламента? Елементарен въпрос. Ето вие взимате един факт и веднага той може да има икономическо измерение. Икономическото измерение е, че имаме неефективна охрана на парламента. За да може той да сложи допълнителна охрана. Бойко Борисов, по същия, начин влиза, т.е. те не вярват, че охраняваме добре парламента. Толкова. Накрая. Ефективност. Ефективност на разходване на публични средства. Неефективно разходване на публични средства. Какво ни чака? Добре. Така както сме я подкарали, какво ни чака? Ами чака ни маргинализиране на цялата икономика и на обществото, което си има своите, бих казал, аромати, тая маргинализация. Маргинализация на икономиката и на цялото общество. Това е. И? Четвърти, пети, шести, десети, петнайсти мандат на Бойко Борисов и какво? Георги Марков каза, че тя да управлява, докато му умръзнем. Трудно макарате да прогнозирам в политическата област, но в икономиката мога да кажа, че ние се обричаме действително на маргинализация. Не е мой проблем да говоря за политиката. Да говорят, въпреки че в основата на всяка политика седи икономиката. И ако те говорим за тя е в дъното на пирамидата и на политическата пирамида. Защото ако ние имаме една просперираща икономика, по друг начин ще бъдат нещата. Така че може да се върнем отново към тиквите. Защо имаме най-много тикви на глава от населението произведено? Така произвеждаме всичко. Добре, аз смея се доста така, но то е такъв, като че ли по-подходящ финал не виждам на нашия разговор. Да. Единственият шанс е образование, повече култура, много образование, повече култура, независимост в информационните източници, много съществено, да се облъчва нацията и бавно и постепенно да се търси едно, бих казал, решение. Ние имаме достатъчно примери около нас и в света, които показват, че страните, направили тези стъпки, се развиват със страшно бързо. Вземете Естония, Финландия. Вземете Словакия, вземете Финландия. Айде, Финландия има натрупвания. Да. Тези, които бяха доскоро, ние, както те казват, от скрап, от развалините на една неясна икономика, която изграждахме в затворена неконкурентна среда. Но тук в момента сме в конкурентна среда и ние трябва да намерим пътищата, по които трябва да се развиваме, които другите си ги намерили, другите страни. Мене ми е умръзна да ви кажа, господин Диков, сега като говорим твърде общо, непрекъснато държавниците казват, дойдоха някой с намерение или какво си да направят. Или дошли китайците, които били готови да инвестират в атомната централа. Те не могат да направят нашите държавници и разликата между финансиране и инвестиране. Финансирането, ако има проект, всеки би го финансирал, ако проектът е читав. Но инвестицията е риск, ако не е публична инвестицията, каквато е масовото в нас, когато няма никой риск за държавата, нито за министрите, които вземат тези, бих казал, неясни решения, размити решения.
И затова сега ги чакаме китайците, още дошли и сега ги няма. Това е положението. Уважаеми зрители, това беше господин Данев. Започнахме с тиквите и завършваме с тиквите. Номер едно сме в Европа. По абсолютно количество на произведени тикви и кратуни за миналата година 133 000 тона. Испания на второ място сме ги убили. Изринали сме ги. Да. Изринам. Ако тиите на брутен вътрешен продукт или на глава от населението, изриваме ги. Ще бъдем десетки пъти отгоре. Ето е. На първо място по производство, по абсолютна цифра производство на кратуни и тикви. Звучи като вид, но си е реално. Благодарение на идиотска политика на Европейския съюз за субсидиране. Не е на Европейския съюз. Това е вътрешно нарушение, господин Диков. Субсидиите ги дава Европейския съюз, а нашите политици взимат къде да се разпределят. Вие, тук това е много съществен детайл. Нашите политици няма нищо общо с... Европа не ни казва дайте ги за тиквите. Ние си казваме дайте ги за тиквите. Така че... И тиквите растат. Естествено. Избояли са. Да. Да. А както ви казах, 84% от вноса на храните е внос от хранителни стоки. Защо да не бъдат в производство там, като се опитваха, което непрекъснато имаме невероятен внос, който имаме от Турция, от Македония, дори от Полша домати. И картофи. И картофи и ябълки. Това е положението.